младите хора не усещат, че биват манипулирани с посланията за по-малко вредните, така наречени нагреваеми тютюневи изделия. За тях се твърди, че са тренди, че са модерни, че са по-малко вредни, което по никакъв начин не отговаря на истината и на съвременните научни изследвания, които показват, че в тях също има изключително много канцерогенни вещества, които биха могли да доведат до онкологични заболявания и сърдечно-съдови заболявания. Освен това, тютюневата индустрия произвежда много повлияни от нея самата научни изследвания, показващи по-малката вреда от тези изделия. Това не са независими научни изследвания, с каквито работи СЗО. И всъщност те по този начин откровено лъжат потребителите, които започват да употребяват за първи път в живота неконвенционални цигари, тези нагреваеми тютюневи изделия. Особено младите хора се влияят от дизайна на тези продукти, от това, че се налага като нещо, което е модерно, като мобилния телефон. И всъщност твърдението на тютюневата индустрия, че по този начин се опитва да откаже хора, които са традиционни пушачи, чрез тези изделия, не се доказва. Целта е да се привлекат нови млади хора, които да влезат в така страстта, в областта на тютюнопушенето чрез тези изделия и много често те скоро преминават на конвенционални цигари. Тютюневата индустрия си позволява да наема авторитети, включително в България има случаи на професори, които са специалисти по белодробни болести, помолози, които защитават нагреваемите тютюневи изделия, като пак твърдят, че го правят заради по-малката вреда от тези изделия, давайки си може би сметка, че това не отговаря на истината. Наемането на подобен тип медицински специалисти, специалисти от фармацията, за да работят за тютюневата индустрия. Това категорично е забранено от Рамковата конвенция на СЗО за защита от тютюневите изделия. Друга тактика е да се наемат водещи журналисти с добър имидж в обществото, които да провеждат интервюта, в които да се промотират тези изделия. Като алтернатива на традиционните цигари, като това нещо едва ли не е по-малко вредно, но ние знаем, че половин чаша отрова също е отрова. За съжаление има практика, включително в здравни информационни сайтове, да бъдат публикувани интервюта, които да промотират тези изделия, без това да бъде назовано платено съобщение. Като самия факт да се промотират тютюневи изделия в здравни сайтове, за мен е не само неприемлив, а и извън закона. Това е и под формата на билбордове, където не се рекламират директно цигарите, но да кажем устройствата за пушенето на бездимните изделия. Има практиката на купуването на известни лица, инфлуенсъри даже в социалните медии, които по този начин срещу няколко стотинки допълнително вкарват децата в много голям риск, защото децата се влияят от мнението на тези известни личности в социалните мрежи. Тоест срещу нас имаме едни безскрупулни хора, които са готови да минат през труповете както на населението, така и на децата, защото, пак казвам, най-големите им усилия са насочени към младите. И трябва да разконспирираме на всяка цена всичките тези подмолни тактики за опит за влиянието върху младите хора, върху умовете им и като родители, и като граждани да се бориме безкомпромисно с тютюневата индустрия. Може да се предпазим, като не им вярваме. Единствената и цел е да спечели повече потребители, които да влезат в риск за здравето си.